Фердинанд унищожава войските му преди да достигнат до Малага. Когато Азеби разбира това, няма изход. На 19 август 1487 той се предава. Повечето от войските му и гражданите на Малага са продадени като роби. Самият Азеби умира в затвора. Край Малага мюсюлманският полумесец е заменен с кръв. Малката джамия в Гибралтаро е осветена като християнски барак. Но на Фердинанд и Изабела им трябват още 5 дълги години кървави битки. 166 волта, ако ги разделиш на тези 6 панела, са 20 волта. При 20 волта стартира производство. Това е линията.